Пръстен, за твоето тихо идване, което все още в мен отеква като гръм, за даденото и назад не взето, за прошката, че с теб съм и не съм, за думите понякога спестени, за ласките, които не спести, за силата, която вля у мене, когато беше най-бесилна ти, за той, че бе на мое име кръстен и твоя лош, и твоя хубав час, на твоя малък пръст, на место пръстен, горещите си устни слагам аз. Средищно място в музей литература на Стара Загора заема колекцията, свързана с личността и творческото дело на поета Веселин Ханчев. Тази колекция е събирана в течение на 60 години и големи приноси имат негови приятели, писатели и поети, включително и дъщерите му Елка и Румяна, които от 50 години живеят в Париж. В последно време те подариха личната библиотека на своя баща, поета Веселин Ханчев, която е експонирана в залата на централната зала на музей литература на Стара Загора. Във връзка с неговата 101 годишнина, за да отбележим тази рождена дата на поета, реших да представя един кратък студиен текст, който на времето преди няколко години публикувахме в юбилейната книжка на списание Кула, посветена на Веселин Ханчев. Списание Кула е издание на община Казанлък, на културната общественост на град Казанлък. Аз имах честта 22 години да бъда негов сътрудник и същевременно определях в една определена степен и приноса на литературна Стара Загора в изданието. Но бих искал да кажа, че списание Кула е основано през 1923 година с активното съдействие и на старозагорските литературни дейци. В него са участвали още в периода на 20-те години и 30-те години на 20-ти век литератори, поети и писатели, като Николай Лилиев, Гео Милев, Иван Хаджи Христов, Иван Мирчев. Впоследствие това издание се е утвърдило като реномирано естетско издание не само за град Казанлък, но въобще за Централна България. Имаше периоди, в които то бе така спирано, но през 90-те години отново възстановено. С главния редактор на списание Кула Стефан Бакарджиев в една от юбилейните годишни на големия поет Веселин Ханчев, ние решихме да отделим значителна част от страниците му, именно посветени на Ханчев. Включително и тази корица, която показва Веселин Ханчев, като реплика от хубавата, великолепната картина на Михаил Саздов. Един маслен портрет, който е рисуван през 1978 година. И така ще прочета със съкращение студийния текст, който съм озаглавил „Сълзи върху желязото“. Веселин Ханчев, интелектуалният порив на едно поколение. На 7 декември 1962 година, на юбилейна сесия на Старозагорската община, поетът Веселин Ханчев е удостоен със званието почетен гражданин на Стара Загора. Градът, в който той е роден, на 4 април 1919 година. Националният български поет Веселин Ханчев израства във високообразовано градско лекарско семейство, което е основната причина много отрано у него да се пробуди интелектуалният порив и конкретно необикновеният му интерес към литературата. Тази констатация на литературния критик и следвача на Ханчев Петър Пондев, фиксирана през 1979 година в предговора му към Ханчевите избрани творби,
синтезирано, перефразирана тук, е всъщност историко-психологическата база, върху която може да се охване най-обективно и единствено най-правилно естетическия модел и интелектуалната висота, в която непрестанно лети и се преобразява поетичния дух на Ханчев. Още ученическите Ханчеви години в Старозагорската гимназия, преминали в хипнотичната люлка на литературните блаженства, са естествено подвластни и на творческите увлечения и фантазии, извиращи от скритите дарби у младия дух на Ханчев, за когото неговият съграждан и съученик, другият Веселин Йосифов, пророчески ще каже: ученическата куртка не можеше да скрие роденият литератор у Адаша. Че това е така, потвърждават не толкова първите му стихотворни опити, колкото първите статии, с които Веселин Ханчев сътрудничи на вестник Литературен глас, обобщава отново проницателно Петър Пондев. Читателите дори не подозират, че статиите, появяващи се периодически през втората половина на 30-те години на 20-ти век в авторитетния столичен и твърде реномиран естетски вестник Литературен глас на Димитър Митов, също виден старозагорски деец, като поети на живота, странният реализъм на Елин Пелин, 100-годишнината на Жан Валжан, великото противоречие Лев Толстой и други, наситени с разностранни и концентрирани знания, оригинално въображение, фриволен хумор и южен, но овладян темперамент, всъщност са излезли изпод перото на един 19-20 годишен младеж, роден от Кърмен в интелектуалните тракийски пазви на Стара Загора. Раното литературно образование на Веселин Ханчев има това великолепно предимство, че стимулирано свише от истинското призвание, заедно с непоклатимото оформени на творческите и професионалните интереси на някогашния старозагорски гимназист, то фактически разширява неимоверно, национално и нанационално духовните кръгозори у бъдещия голям поет в почти всички области на културата на духа. Не е случайно тогава, че сред своите събрати по перо през 50-те и 60-те години на 20-ти век, а и до самата му смърт в София през ноември 1966 година, Веселин Ханчев бе познат и дълбоко уважаван. Приемам бе с почет и обясним респект не само заради своята широка осведоменост и аналитични оценки за френската и руската литературна класика, но и заради забележителните си интереси и теоретични приноси в областта на театъра, живописта, музиката. В този смисъл логично ще посочим, че именно невероятно широката ерудиция, познаването на европейските култури, езици и сътворените от тях едолетни литератури, енциклопедичният духовен модел на Веселин Ханчев са тъкмо ония реални стъпала, които издигнаха поетическата му същност на догматичния късоглед кръгозор и баналната безсъдържателна тривиалност, на оглушителният патетичен псевдо-лирически карнавал, който му бе съдено, особено в 20-летието след края на 60-те години, драматично да живее и духовно да се реализира поета. Веселин Ханчев се появява внезапно, но се налага обективно като ярък поет, значително по-рано от връстниците си. През 1937 година, едва 18 годишен, той издава първата стихосбирка «Испания на кръст», с което фактически изпреварва някой от събратята си с почти цяло десетилетие. Все пак по теми, по идеи, по настроение, той е неразривно свързан със своето поколение, произхожда директически от поетическата му реалност, чиято категорична и преобразяваща поява в българската литература отнасяме и според мнението на Атанас Филинов, безусловно към началото на 40-те години на 20-ти век. Разбира се, това е добре документирано, защото става така, че тъкмо студентът по право в Софийския университет Ханчев, който същевременно участва и в редактирането на споменатото столично издание «Литературен глас», помества в този вестник един от първите стихотворения на Александър Геров и Радой Ралин. Нещо повече, както пише през 1979 година в априлската книжка на списание «Септември» и Бождар Кунчев, младият Веселин Ханчев се обръща към още по-младия Радой Ралин на страниците на Литературен глас с думите: «Не се опиянявайте от първите успехи и похвали». Било е през 1940 година. Едва тогава Богомил Райнов издава своята първа стихосбирка стихове. Валери Петров е изпреварил всички от поколението. Книгата му «Птици към север» излиза още в 1935 година, докато Александър Геров дебютира с поетичната си книга «Ние хората» значително по-късно през 1942 година.
Но да се пренесем във въпросната 1937 година, когато бившият помощник редактор на Старозагорския детски вестник Поточе, Веселин Ханчев, отпечатва първата си книга с стихове. Сборникът носи емблематичното, съвсем актуално за тогавашната епоха име «Испания на кръст». В него е съсредоточено възможно най-чистото морално, а и историческо съчувствие на младия поет към страданията на един далечен народ, стиховите са родени в сърцето на човек, обърнал лицето си към проблемите на живота, на света. И макар че в Испания на кръст литературният опит на твореца е в началния си период, а лирическото му дарование те първо ще укрепва и съзрява, авторът категорично вече обладал прозрението, че поезията на бледните църкини и на лунните лъчи отдавна е минала зад нас и никога няма да се върне в сърцата на хората. Младият Ханчев е определено селективен в своите чувства към създателите на литературно-художественото наследство. И тук обязателно трябва да изясним, че той искрено обича и се вълнува цялото сърце от съкровенните символистични строфи на Яворов и на Димчо Деблянов. Но Ханчев привежда с любов лирическите изповеди и моралните антитези и на духовния смутител на 15-то столетие Франсуа Вион. Разбира се, той обича искрено и Владимир Маяковски. Още през проблемната 1941 година Ханчев пише открито за футуристично-вулканичната поезия на Маяковски следното. Тя беше ритъмът на цяла една епоха, на цяло поколение. И ако днес Веселин Ханчев има своето оригинално и твърде авторитетно място в българската литература, в голяма степен то се дължи на това, което той творчески е взел от Вион и Маяковски. Артистичният рационализъм на ренесансовия бунтар у първия и ангажирания бороносен стих на пролетарския трибун у втория. Ето с какво се обяснява обстоятелството, че още през същата 1941 година Ханчев помества в вестник Литературен глас една своя полемична статия за Франсуа Вион, в която младият 22-годишен поет твърде показателно пише. Той е трагичен певец на доброто и злото, на борбата между дух и материя, изпъква още по-силно върху фона на нашето време. А 20 години по-сетне и в знаменателния си стихотворен цикъл «Жив съм», Ханчев демонстрира отново вярата си в съкровенната и изстрадана, но непроменима победа на духа над материята. «Жив съм, хора, спрелите минути ми болят. Жив съм, по загубените пътища крещя. Жив съм, хора, искам рождества. Не искам смърт, жив съм. В мен крещи недороден света, жив съм. Мъртъв ще съм, ако не крещя от болка. Жив съм, хора, чуйте диагнозата на болестта. Жив съм.» През 1964 година, втората демаркационна в Ханчевия живот година, поетът мъдро и осъзнато, със явно чувство за отговорност поделя. За да опознае живота, не е достатъчно да се гмурлиш в него. Не е достатъчно да присъстваш в съвременността, за да смяташ, че създаваш съвременна поезия. Трябва да мислиш и да чувстваш като съвременник. В този смисъл, макар и не твърде голямо по обем, онова, що не завеща Веселин Ханчев в лириката си, е пределно достатъчно, за да го приемем и сега за наш съвременник. Литературната оправка към тази констатация автоматично ни осветлява, че непреходната стойност и хуманният универсализъм в лирическите изживявания на Веселин Ханчев са намерили върхова изява именно в стихотворението му «Посвещение», където той съкровенно, почти молитвено изповядва. О, трябва всяка вещ да се изстрада. Повторно, всяка вещ да се роди. И всеки образ, който в те попада да свети с блясък, непознат преди, и мислите да правят тебе рани, мъчително и дълго да тежат, и всяка мисъл в тебе да остане, като зараснал белек в твоята плът. Ето как лирическото откритие на Веселин Ханчев и мислите да правят в тебе рани, в действителност сега духовно е възведено в етичен императив за цялата ни поезия и за нашата морална съвременност, разбира се. Но още приживе, през 1961 година Ханчев казваше и друго. Героят на нашето време трябва да влезе и да остане в поезията не толкова с производствената биография, колкото с биографията на своя дух,
с чертите на високоинтелектуалната мислеща личност, а в идейно най-значимата и истически ювелирно изваяна в духовно максимално извисената част на Ханчевата лирика се чувства диханието именно на този нов герой, чието съзнание рационално разграничава, а сърцето му спонтанно озарява истината. Тъкмо нейният непобедимо властен символ отхвърли с презрително духовната смърт. Защото цялото същество, а и съществуване у Ханчев е непрестанно и настоятелно отрицание, неистова борба и свръхзадача за преодоляване на всичко, що слага преграда пред жадния дух и отворените двери на любовта и светлината. И всеки на смърт и живот се сражава, в омраза превръща се той. Не, няма по-скъпа света от такава любов, извоювана в бой. Съпоставителният анализ показва, че всъщност стихове в паласките е най-доброто, което Веселин Ханчев създава в лириката си от края на 30-те до средата на 50-те години на 20-ти век. Подобни стихосбирки по същото време средата на 50-те години издават и още двама поети от неговото поколение – Иван Пейчев и Радой Ралин. Но Ханчевите творби се отличават органично с дълбокия си и същевременно универсализиран интимно-философски заряд. Те далеч наскачат жанра с емоционално личните си, драматизирани откровения, с подчертано общочовешките си попадения. И въпреки това, тогавашният 35 годишен, макар и човешки зрял Ханчев, е все още далеч от себе си. От оня Ханчев, който през 1960 година ще сигнализира, че започва ново време за поезията ни. Но по този повод, в един от забележителните фрагменти, Атанас Далчев, макар и не конкретно, ще разтълкува. Бългата иска да мине по-скоро. Насладата е също нетърпелива. Само надеждата постоянства, тя прекрачва и смъртта. Убедени сме, че тази мисъл на философа и естет Атанас Далчев, чиято поезия е също универсално ориентирана, е най-сигурният ключ към творческата съдба на поета Ханчев. Веселин Ханчев е поет, който никога не се умори, който не престана да постоянства в своята надежда. Близо 4 десетилетия той изграждаше упорито, детайл след детайл, духовния мост, по който да премини в обетованата, отредена единствено за духа, извънмерна територия на една истински значима, модерна като форма и съдържание, с непреходна мисловност и актуалност и общочовешки сърдечни трепети поезия. В вселенията на своята нова поетична планета, която познаваме в творчеството му от края на 50-те, началото на 60-те години на 20-те век, Веселин Ханчев бе откривател и създател. Бе горд, сюзерен и същевременно изцяло подвластен на своите идеи на висшите си духовни цели. Не случайно в програмното стихотворение на този период «Микрокосмос» той категорично определя: «Преди да вляза между вас, навлизам в себе си, прониквам в себе си, за да извърша ново сътворение на този свят». Вътрешната автономия, но и автоматията на себеразгадаването е истинската същност на Ханчев. Това е вид сложна, невероятна за проумяване, невъзможна за словесно изразяване и също време безкрайно изтощителна, в дадени моменти и самоунищожителна лабораторна работа, на която поетът подлага собствения си дух, за да позре истината за себе си, за човешкото естество, за поезията като рефлексия и фрагмент на духа. Така през 60-те години на 20 век се раждат и новите му лирически творби, където авторовият прицел «Навлизам в себе си» е пълно отрицание на догмата, която тотално проповядваше някога «Бягай от себе си». Стиховете на Ханчев, култивираното колумбовско начало у човека вече изконно се родее с природно вложената му непримиримост към железните хора. Естествен бунт на съвестта, чиято квинтесенция е отразена метафорично, символно, но и класически, точно във вълнуващата изповед на Ханчев – желязото и нежността. Финалът в тази съкровена Ханчева алегория проистича от дуалистичните измерения в самата концепция на творбата, но изходът все пак е посочен. Той спасително открит по посока на нежността, олицетворение в изкупителната сълза разяла дори стоманата. Ето как морално-естетическата поанта в това удивително стихотворение на Веселин Ханчев затваря кръга на поетовото изживяване, вграждайки се идейно и в базисната формула на встъплението.
Разпънат бях между желязото и нежността. Такъв опътнен, спираловиден кръговрат, такова възходящо вътрешно поетическо осъществяване едва ли ще открие не само в българската, но въобще в модерната европейска литература. За това как ханчевите мисловно-интелектуални инвенции от това произведение влияят върху поколенията поети без оглед на времето като литературно-исторически процес, говори фактът, че отбелязвайки ханчевата 75 годишнина, старозагорският поет Жеко Христов включи през 1994 година в една от книжките на редактираното от него литературно списание участие като програмно за броя именно стихотворението «Желязото и нежността», при това в пълния му поетически текст. Коментарът, който тогава направихме с Жеко Христов относно посочената мащабна творба на Веселин Ханчев, водеше неминуемо до извода. Това е автогенна, психохудожествена дисекция на Ханчев от самия Ханчев. Сега бих допълнил, че това е обобщена морално и естетически и прераснала от индивидуално личност на даденост до символичен модел, поетическа теза на цяло едно страдащо поколение. Докато пък в оценката на старозагорския критик Стоян Стаев, желязото и нежността бе отведено още на времето и по-далече, като поетическия завет на поета към разкрепостяването на творческия дух у човека. Допущаме, че и в бъдеще стихотворението «Желязото и нежността» на Веселин Ханчев едва ли би могло да добие друга, социално нова, неоткъсната от духовния си контекст квалификация. Разнородните, разнопосочните, дори художествено-естически и най-вече морални търсения от Веселин Ханчев са ориентирани безпрецедентно за новата ни литература към обективно и задълбочено анализиране, към изконно и съпоставително философско промислене на цялото човешко нравствено познание, насочени се енергийно, но и целево към постигането на дълбоко интелектуална, разтърсваща с емоционални се заряд нова поезия. В недрата на тази нова поезия Ханчев като ктиторе вградил темела на могъщия си интелект, във вените той е впръснал собствената си ренесансова, но и модерна, многообразна, многоцветна, многозвучна радост от живия живот. Та в този смисъл, даже и в най-драматичните и подчертано трагедийни откровения на Ханчев, например от цикъла «Жив съм», красотата и хармонията не са нарушени. Базисното равномесие между разум и чувство дипломатично е запазено, съхранена е животворящата диалектическа спойка помежду им, свидетелство за жизнелюбието, одухотворило естетическото прозрение за мъдрата универсализирана доктрина на Ханчевата поезия. Лириката на Веселин Ханчев израз преди всичко на висока и бурна съвест, на непоклатима нравственост. Логично е, че основното начало в нея е повече етично, отколкото философски обагрено, макар че именно философските ханчеви прозрения създават обективно оригиналната и литературна тежест. Явно тук не става дума за едностранчиво конкретен интелектуализъм във формата, в изказа, а за нещо, което е залегнало в сърцевината на ханчевата поезия. Ядрото, чрез което тази високоинтелектуална мислеща личност е съумяла да се изяви в духовната цялост, да се осъществи и разкрие спонтанно посредством самоосмисленето си, да се докаже чрез богатото си поетическо виждане. Виждане, черпещо сила от житейските и емоционалните, от интелектуалните и философските запаси на благородния ханчев дух, прозрява собственото си съдържание, но и предопределение. Заблежително е обаче, че обективното рационално начало у Ханчев не се противопоставя на емоционалното въздействие, на което е подложен творческия му акт. То носи със себе си значителен чувствен потенциал, придаваш на лирическият размисъл сила и убедителност. В потвърждение на тезата си бихме изтъкнали, че не само със своята логичност проникват у нас размислите на поета. Та нали както на времето Атанас Филинов писа в статията си за Ханчев, поезията не е философия, а проникват предимно с реалността си, че са почувствани, че са болезнено изживени. Затова у Ханчевата поезия няма декларации, а всичко в нея, дори декларативно уподобеното се вгражда в същността на изстраданата изповед. Всичко, което Веселин Ханчев лирически споделя,
е минало не само през мозъка, но и през сърцето му. Станало е негов живот, негова съдба. Със всеки свой стих поетът разкрива пред нас част от своята биография. Но както всеки истински глобален поет, тази автобиография не е лична, не е тясно индивидуална, локална значимост, не е субективен житейски фрагмент, а в нея се вграждат, виждат се и познават съдбата си много хора, тя става естетическа биография на цяло поколение, реален летопис и символ на епохата. Благодаря.